Здравейте, приятели! Намирам се в подножието на Пирин планина, в едно живописно място пред малка пещера. Местните хора разказват, че тук е намирал подслон един от най-извисените български духовници и лечители, свети Иван Рилски. Тук той намирал осамотение и покой. Нека и ние се свържим с енергиите на това прекрасно място, като направим медитативно упражнение. Който от вас иска, може да затвори очи, за да се дистанцира от заобикалящата го среда. Свързваме се с енергиите на мястото. Свързваме се с енергиите на земята, които се съхраняват в нея от древността. Да се свържем и с духа на Иван Рилски. Да усетим неговата голяма любов към нас, жителите на България. Да усетим спокойствието и силата му. Да отворим сетивата си и приемем тази енергия с всяка клетка на нашето тяло. Нека тя изпълни цялото ни същество. Имаме усещане за лекота и дълбок покой. Ние сме в хармония с това прекрасно място. Свързваме се с природата. Ние сме част от нея.